Господин Ковачев, поредно издание на турнира с благотворителна цел. Какви са очакванията за тази година? Очакванията са както всяка година, да има приятелство, което да завърши накрая с една добра сума за децата, които са 19 на брой. Тази година увеличиха се за жалост. Това са моите очаквания винаги. Искам да мине възможно без никакви инциденти, без никакви глупости. Колко отбора са дали заявка? 22 отбора ще участват в тази лучшото издание. Като 5 отбора са от чужбина, 2 са, 2 от България, един е от Видин, традиционния участник от 2013 година, и другия за пръв път пристигат при нас колегите от КАТ СДВР. Отделно ще има и 6 делегации, 3 от Сърбия, една от Македония, от Босна и Херцеговина и от Черна гора. Това е една наистина добра инициатива и видимо се възприема от вашите колеги, както в цялата страна, така и в чужбина. Смятате ли, че още малко може да се разшири географията? Възможно е. Възможно е да се увеличи. Проблема е, че нямаме, как да кажа, нямаме толкова време, тъй като ще искат още няколко дни за да стане по-голям формат. В другия случай би трябвало да пристъпим към елиминации, което не е добре за колегите от чужбина, които идват хиляди километри пътуват и да гледаш един матч и да отпаднеш. Имаме и други неща, които така наспират, нали, да разширим формата. Не на последно място нямаме такива ресторанти, както имат колегите в Македония, в Сърбия, в Босна и Херцеговина. Имаме преди, че съберат тук сега, сме малко, около 130 човека очака, нали, гости, които са за турнира. И така сме на ръба, дали ще ги побере с заведението в Крайморие. И се надявам някой ден да имаме по-големи ресторанти, където да бъде веселата част. Защото все пак, аз винаги съм го казвал, турнира е благотворителен, каузата е ясна. Не на всяка цена трябва да тръгнеш да се избиваш с колегите. И на вечерта трябва да седнем всичките отбори с организаторите, да се кажем по някаква хубава приказка, да изпием по някакви питие, да послушаме малко българска и балканска музика или каквато и да е. Това е моето виждане и всички ги призовавам за това. Добри футболисти ли са полицаите? Има и бивши футболисти, които са били на времето, но тук мога да отворя скобата, да не се изживяват някои колеги, които са недоказани като футболисти, тук да се изявяват като такива, защото това не е мястото. Мястото е на съвсем други турнири, има много комерциални турнири, където ходят, така че призовавам всичките участници да играят за каузата, да се пазят един на други, защото всички работим и, да се казва, утре сме на работа. Трябва да сме здрави. Успех! Благодаря ви!